Здравейте и добре дошли в канала на учебен център Info България. Днес ще ви запознаем с един от най-енергичните и усмихнати преподаватели при нас по английски език, госпожа Виолета Славова. Искаме да ви зададем няколко въпроса, като започнем да ни разкажете малко повече за вас, за образованието ви, професионалният ви опит към момента. Завършила съм английска филология към Великотърновски университет, преводаческа специалност. Паралелно с това започнах да водя курсове към частна езикова школа в Великотърново. След дипломиране се завърнах в родния си град Варна, където наистина се захванах с тази учителска кариера и професията, която е моя мечта. Реших малко да променя живота си и кандидатствах към фирма, която подготвяше кадри и изпращаше кадри в Дубай. Да, много интересно. Много интересно, да, защото нещо съвсем различно от преподавателската дейност, въпреки че пак е свързано с използване на руски, немски и английски език. А вие всъщност колко езици сте учили? 3 езика, руски, немски и английски. Успях да спечеля това интервю и интервюиращи бяха чужденци и заминах за 1 година в Дубай и започна моята така съвсем различна кариера, ако мога да кажа, за 1 година, въпреки че съвсем за кратък период от време. Работих в хотел с служители от цял свят. Тук ви нося една интересна брошурка, понеже по времето, което работех там, бяха завършили 7-звездния хотел в Дубай. Единствения 7-звездния хотел Бурж Ал Араб, който е построен върху водата, върху водната повърхност и не може да се представите как изглежда вечер. Величествен, красив. Просто извадих късмет, че бях там, работех и успях да го посетя. Точно го бяха отворили за туристи. Аз успях да изкарам 1 година, бях много доволна, но разбрах, че това не е моето призвание и се върнах отново в България и продължих да преподавам към частни школи. Какви са предизвикателствата да преподавате на деца и на възрастни? Много са предизвикателствата, удоволствие да работя както с деца, така и с възрастни. Дечица са толкова импулсивни, толкова емоционални. Винаги в часовете е много весело с тях, много обичат игри и зависимост играта е според часа, нали, целта, която съм си поставила. Различните игри са съобразени с възрастовата граница, с интересите на групата. И тук искам да вметна, че е чудесно, че групичките са с малко курсисти. Мога да обърна внимание на абсолютно всеки един курсист, на всяко едно дете, на всеки един възрастен. Така че в часа се правят много диалози, много дискусии, както при малките, така и при възрастните. Децата обожават да правят проекти. Там са във вихъра си. Започват едно търсене на материали, картички, от списания, даже понякога сами рисуват, нали, по зададена тема, разбира се. И накрая се получават страхотни проекти, които окачваме в стаите, при възрасти по същия начин. Там пак задавам темичка, оставям ги да се подготвят обикновено през уикенда, да могат повече материали да подготвят. И излизат пред дъската като преподаватели и започват да разказват по проекта, който са подготвили. Задават се въпроси от останалите курсисти, че се минава много весело, много приятно и така и неприятни, усмихнати часове по английски. Вие вече издадохте, че изпълвате различни материали по време на учебните часове. Бихте ли ни споделили какво точно им показвате и по какъв начин разнообразявате обучението? Значи, старая се почти за всяка тема да имам материали. Защото има такива теми, в които трудно мога да намеря материал, но пак се старая да намеря, макар нещо мъничко, да мога, нали, да им покажа. Тук съм донесла, разбира се, не мога всичко, една част от материалите. По този начин разнообразявам да стане по-интересно в часовете. Научават за историята. Предимно имаме от Англия, от Франция, от Германия. В зависимост, аз понеже обичам да пътувам, много съм пътувала, всякъде съм обирала материали, каквото мога, брошури. И по магнит по една книга. Абсолютно, да. И научава за историята, за културата на хората. Разбира се, това всичко се разказва на английски в часовете. Пише се на дъската, обяснява се, огражда се, подчертава се
и се обяснява, което не е ясно на български. Аз бях там, между другото. В Лиц. Да. В Лиц, да, Лиц Касъл направо е очарователен. Аз съм влюбена в Лиц Касъл. Замъка Лиц. Прекрасен, прекрасен. Разкажете ни някоя забавна случка, която ви се е случвала по време на учебните часове с курсистите. Ами така, доста опит имам в преподаването, много случки, но в момента се сещам съвсем наскоро. Обяснявам прилагателната, употребата на прилагателните имена и съм написала на дъската страшно много прилагателни описания за външен вид. Да. И задавам задачата, работят по двойки. Момче с момиче, курсистите си описват един друг. И започва така един курсист, много емоционален, описва външен вид на момичето, косата, дълга, хубава, красива коса, красиви сини очи, прекрасна усмивка. На всичко това, нали, е на английски. Да. И в един момент казва слаба, хубава, обаче не може да каже thin на английски, защото е много специфичен звук, който е th. И не всеки курсист в началото може. И казва чин. И чин се получава консерва. Консервена кутия, разбирате. И при всичкото това описание е красиво, накрая казва, че е консервена кутия. И започва един смях в класната стая, едно весело настроение, едно усмихнато. При нас часовете никой не се сърди, когато не можеш да произнесеш някой звук правилно и излиза вместо красив консерва, нали, или консервена кутия. Започва едно весело отношение. По същия начин се случи с костюм, който е силт на английски. Да. И sweet, сладко. Трудно им е в началото, нормално да им е трудно на курсисти. И започват. Един хубав мъж показвам в костюм да го опишат. Колко бил красив мъжа с хубави сини очи. И казва, че бил облечен с сладко, вместо с костюм. И пак започва смях, веселие. И за това моят съвет е: английски трябва много сериозно, още от самото начало, да започне да се усвоява и когато имате трудности, ние сме за това да помагаме с тези специфични звуци, които ги няма в български език. Да не се получават тези така нелепи, но също време пък много весели ситуации в часовете. Да. И мога да разкажа нещо, което така много ме трогна. Пак в тази школа, преди около 20 на дни ми се случи, обяснявам граматика и в следващия момент един курсист казва: госпожо, дайте да ви стисна ръката. При което аз не мога да разбера, нали, защо трябва да ми стиска ръката. Да. И го питам: добре, стисни ми ръката, защо? И той просто го цитира, момчето. Аз откакто си връзвам обувките с връзки, значи от много малък, уча английски. Но точно сега при вас успях да разбера това, което от години не можах да разбера. Толкова мило ми стана, толкова приятно. И просто за такива моменти се заслужава човек, нали, да идва на работа, да общува с тези млади хора, винаги да е с усмивка. Аз, нали, просто гледам със всеки един ученик да бъде усмихната, търпелива. Търпението е много важно. Но това се получава, когато си обичаш професията. Абсолютно. Ти си търпелив както към малките дечица, така и към възрастните, на които им е много по-трудно, защото имат страшно много ангажименти. Освен английски имат и работа, и семейни грижи, и домашни задължения по английски, особено през уикенда. Всичко това трябва да бъде с много търпение и много усмивка. Дай Боже, от двете страни. Наистина, според мен, вие имате това призвание да бъдете учител и благодарим, че работите тук при нас. И аз го усетих, когато работих и в чужбина, въпреки че можех да остана там, има възможност, защото ме одобриха, така ще вметна, да ни прозвучи малко така нескромно, но ме избраха между англичанка и мен да преподавам на децата на шейха, което е страхотно призвание и бях просто на кантар дали да остана там и да живея в тази прекрасна екзотична държава или да се върна в България, но моето така чувство за България, носталгията, може би дръпна ме, да, и не съжалявам. Просто не съжалявам. Много благодарим за всичко, което ни споделихте и че се съгласихте отново на нашата покана. Благодарим за всичко. Аз също благодаря за поканата и се надявам нататък да направим още. Да, втора част. Втора част, да. Благодарим ви, че гледахте това видео. Ще се радваме да го харесате, да оставите коментар и не забравяйте да ударите камбанката, за да виждате първи нашите нови видеа. До скоро!